Сега остава финалната права. Може да считаме, че проблемът с изграждане на отнози като една фундаментална задача е достатъчно точно и че подготовката позволява решаването на проблеми и задачи, но това не е единството, че се занимава този. Дайте ми дело за ефективно или креативно иновационно мислене. Ще видим неговите състави. Творчеството е. Типове задачи на време. Методи и тунтови технологии, с които си помагаме, стратегии. Стратегии за какво? Как да решим дадена задача? Какви решения да вземем? А след това, основни мисловни операции, основни качества на личността, трябва да ме научат какви качества да култивирам себе си и системно сложно да култивирам. А успехам за самоуправление на личността. Ще насоча вниманието си към. Ето този масив. И свързваме с него следващите два. А те са масивите на типизация на задачите, с които ще се справяме. Методите и средствата, с които ще ги решаваме. Стратегиите и тактиките, които ще прилагаме. Следователно може да кажем, че пътуваме в посока генериране на идеи, анализ и синтез на нови, усъвършенствани или адаптирани от някъде процеси, обекти, системи, като продукти и услуги, които дизайнерът ще създава. Но не е толкова просто да се създаде продукт. Особено ако човек не е бил подготвен предварително, за такова мислене. Нека да проследим кои са неговите особености, за това характерно мислене при създаване на нови продукти. И какво ново трябва да научим? Науката кибернетика предлага фундаментален модел за представяне на всякакви процеси, обекти и системи. Прилага се на всички области. Тук какво се свежда това? Можем да изследваме и създаваме обекти, като знаем какво е тяхното предназначение или функцията им и с какви средства тя се осъществява, т.е. от какви елементи е изградено цялото, как е конструирано то. Първична е функцията, на второ място е структурата, организацията, иерархията и трябва да отчитаме в рамките на цялото две идеи за холистичност, цялост, глобалност. Не можете да създавате произволни решения, каквито вие си искате, защото вие ги искате. Не може да се откажем от това, че това, което вие ще разработите, някой ще го произвежда и ще го предлага на пазара. И той не може да се осланя на решения, които ще се окажат неконкурентоспособни. Неспособни да изпълняват функцията, предназначението си като всичко. И то с продуктивите. И второто условие е
sinergija, самоорганизираност. Хората да не се дадат днес, ще развие този проблем, тъй като той има принципи с организационна причина. Синергията, следователно, ако съществува, е положителна, ще е способна за мобилизиране на ресурсите на процесите и на системите, а когато тя е отрицателна, липсва самоорганизация, системите се саморазпиляват, потъват в хаос, случайност, неопределеност и риск. Фалит, включително. Значи ще трябва да създаваме дълбоко отпечатано в нашето съзнание холистични и синергични продукти. Ще трябва обаче да поясним какво се крие още за тези думи. Затова ще започнем стъпка по стъпка, без да влизаме в излишни детайл, да добием една по-обща представа. Добре, ако вземем кибернетичния модел, е черна кутия. Сходни величини и изходни величини. Входните и изходните могат да бъдат материали, енергия и сигнали или информация. Ще се окаже, че ако изследвате една такава система, не е задължително да знаете какво точно протича напред нея, а като командвате входните и изходните величини или ги управлявате, контролирате и управлявате, с изграждане и на обратна връзка, т.е. по получените резултати, подавате команда към входа и там настъпват съответните корекции, като в съвременето практически автоматизираното управление, в много случаи е вече повсеместно срещано, даже и в елементарни ситуации. За приложимостта на този модел може да се видят и това, че той се прилага и други областни знания, включително и обществени. Ако една система действа, разгледана като черна кутия, ще трябва да отчете какво околната среда оказва като въздействие, като реакции, наречени възмущения върху системата, с което се подмозява нейната дейност. Външните въздействия могат да бъдат силни под формата на температура, прах, вибрации, емисии, лъчение от най-различно естество. И те могат значително да повлияят върху функционирането на системата. Примери за такива системи. Климата, икономиката, градът, историята, човешкото общество, човешкият ум. Те са системи, при които въздействието това е толкова силно, че може да коментираме тези две картини. Първата. Ако системата е отворена, т.е. подчинена е на въздействието от външната среда, тя може да бъде най-вече нейна. Пример за нейна система е движението на курса на вълната, торнадото, фракталите, фракталното мислене, за което говорихме, като зелът от Ерикссон, реагираш процесите в дясното полукълбо. Нашият ум е дълбоко контактлив на въздействие от вън. Ние във всеки следващ момент може да променяме своите решения, което знаем, че понякога и не настъпва. Тези системи са отворени за цялата околна среда. На своя ред
и те емитират към тази среда въздействия, създавайки сложни комплекси. Не можете да тръгнете нататък в своята професия, ако не видите тук. Или ако видите, това означава да вървите по пътища, по които съвременното знание вече не върви. Сега да направим с вас един условен експеримент. Ако една отворена нелинейна система има своето удивително поведение, непрогнозируемо, никой не може да познае какво ще бъде поведението на системата след машини. Ако създадем условия и заобиколим тази система с средства, които екранират външното въздействие или външните въздействия, то ще създадем една затворена линейна система. Елементарният пример, който без да създаде у нас повратни представи, вземете един воля. Ако вие го направите като прост църкът, зависимо от различни температурни условия, водата в него много бързо ще се обажда, произволно бързо даже. Но авторът прави следното. Създава защити, за да елиминира външните въздействия, за да елиминира въздействието и на самия продукт към околната среда. А това е напълно постижимо. Системата става затворена линейна. И вие може да прогнозирате нейното поведение и поведението на нейните основни показатели не като хаотична завихрена маса от линии, а като плавно променяше се или променяше се по силата на някаква закономерност. Вие ще бъдете изправени като дизайнер. Председаването, вероятно по-често на този тип решения, по-малко вероятно на друг поглед на отворен, но в действителност и на двете, защото като прозираме лявото полукълбо и лявото присъщо, дясното полукълбо и лявото лявото. Какво ще правим, когато сме изправени в реалността? Пред двата типа системи. Ще развием още малко тях. На практика всички обекти могат да бъдат отнесени към един от трите специфични типа, с които работи кибернетичният модел. Да, той въвежда модела черна кутия, при която липсва пълнота и яснота какво се случва вътре в системата. Може ли да приведем такъв пример? Да. Преди години Живко Душировски разви идеята нови типове задвижващи устройства за плавателни съдове. Мислите, че като вас той е тръгнал да търси перки, с които да върти или да увеличава тяхния брой, борейки се с кавитацията на стъпваща във реална течна среда, не дай малко. Той използва като задвижен орган тялото на делфин. Но това съвсем не е елементарна задача, защото на пръв поглед съвсем не е ясно нито как ще действа, нито с какви структурни елементи пък ще бъде реализирана тази система. Тази задача се решава много трудно. И вие ще се сблъскате с задача от черна кутия. Ще отбележим призвачите от черната и ние обикновено сме силно затруднени да коментираме каква ще бъде функцията и структурата на обектите. Много често не знаем въпроса, а има ли смисъл да положим усилия да коментираме и да създадем такава система? Отговорът е точно да. Защото има начин да бъде подобрен. Този недоимък на информация и ние още днес не сега ще отбележим как си помагаме. Тоест не го оставаме след 9 хълма
десетия да бъде по-добро още днес. Ако вземем идеята за двигател за вътрешно горение, за определени хора, които не се занимават с тази тема, следователно идва и факторът знание и опит. Темата как работи един двигател би била черна профил. Не знае. Нищичко не знае. Знам само там някои неща и толкова. Сигурно има достатъчно водачи, които са точно от този клас. Мога да кажа. Втората възможност. Ако ние притежаваме знания и опит относно процеси и системи и тяхната функция и структура, значи може да се окаже за такъв тип личност сива кутия. Знаят частично за функцията и структурата. Въз основа на опита си представят как могат да бъдат решени някои неща, но в много случаи мъглата е пълна и знанията и опитът се оказват недостатъчни. Говорим за сива кутия. За хора, които познават много добре устройство на двигателя и как той функционира, картината ще бъде бяла кутия. Ето защо в нашия модел е въведен по принцип елементът. Алгоритът за самото определение на личността, а той означава два мъжа не могат да мислят еднакво. Въз основа на различие в тяхните знания, опит, характер, изключително важно, отношение към проблемите изобщо. А следователно пред една и съща знача може да заховем едновременно вниманието на хора и те да не я разбират една. И те да бият на знащата като на черна, на бяла кутия, друг като на сина кутия, на черна кутия. Следователно ще трябва да разполагаме с голям набор от средства, ето го, този набор от средства, за да може всеки според своите знания, предпочитания, според алгоритъма си за самопрограмиране, да си избере техники, технологии, средства, методи, похвати и т.н. за да реши проблема. Но това прави реалният процес, много пластов, много ешелонен, сложен. Защото самите ние в различни ситуации може да се окажем, че възприемаме даден момент като трите типа пути. В някои случаи може да се говори, че решаването на една задача от най-тежкия клас, черна кутия, може да има аналог процесът, пояснен ето на тази поредица от картина. Замръзнало предно светло на автомобил. От топлината вътре постепенно се разяжда тази плътна маса, прозират елементи на околната среда и пътя, но не достатъчно за да води в автомобила. Все още не, но настъпва момент на очистване, видимостта става достатъчна, а в някакъв случай вече трябва и безупречна. Този процес позволява да си представим как можем да решаваме задача. Най-тежкият случай ще видим какво целият този път. Дълъг сложен и труден. В други случаи, ако не е бил замразен този достъп визуално, ни веднага можем да си ориентираме и да видим. Няколко примера на тема бяла сива и черна кутия. Ето да ви поставя формално като кибернетични модели тези три типични случаи. И да поясним. Ако ми бъде дадена картината с лабиринт, той има ясна, но сложна структура. Аз бих могъл да я получа да си ориентирам в нея. Ако ми бъде възложена задача
Да, съм дам ново решение, а това е един психомотор, елементарен, решава практическите условия и в нашия учебен процес. Що отделяме методиката, която да създаваме? Ние ще жертваме описанието на действията и ще създадем за една този проблем. Дори не познат. Предположение, че разполагаме с методическа база, методика, можем да се справим с нея. Не случайно патронът на специалността, казвам, ще във времето, когато беше в Хресенския университет, че съвременният автомобил вече не е такава тайна за конструкторите. Да, не го възникват непрекъснато нови проблеми за решаване, но вече има натрупан много фактологичен материал и методики, как да се решават отделни проблеми. По-отделно, а за кой е в центъра? Един математически алгоритъм, като форма за решаване на задача, като да е тип, продължение на тази идея, ще искам това да следваме едните стъпки и според резултатите да стигнем до крайно решение. Такива задачи вие ще решавате. Ще решавате и следващи като примери. Сложни структури, това се повтаря. Когато системата е създадена от голям брой елементи, обичайно сложни процеси, връзки взаимодействие между тях, ние сме силно затруднени и в разбирането в решаването на такъв проблем. Такава задача ще възникне също пред вас. И вие ще трябва да се справите, полагайки много усилия. Типичното за този тип проблеми, а именно, от типа черна кутия или сива кутия, е неопределеността, която настъпва поради липса на информация. И от друга страна, невъзможността да се постигне само едно решение. Такива задачи обикновено иска следване на стратегия за търсещи решения. Ще се окаже, такива задачи имат N над брой решения, различни по качество и ефективност. Често пъти те са в формален характер, цялата формата на наша представа или някаква схема или скица. И съвсем не просто да вземем решение, кои от тези конкуриращи се решения, наречени алтернативи, ще се окажат за предпочитане пред всички останали. Това ще иска от дизайнера зрялост на творец, който ще разкрие множество варианти, но ще подберем и така тези, които не могат да отговарят само на неговото субективно впечатление, а въз основа на реални критерии и методи с оценъчни скали и параметри, за да направим правилния избор. Ето с такива сложни задачи по принцип се занимава нашето, когато трябва да създаваме нови продукти и услуги. Какви пътища си избираме? Или можем да изберем? Само три подхода имаме. В зависимост от сложността и характера на възложената задача, ние можем да потърсим решение по аналогия с вече известни други решения или да използваме други решения. Това е преобладаващият кръг от случаи. Световната практика. Втората възможност – да усъвършенстваме известни решения. И трета – да създадем
нещо принципно ново. Ето тук да създаде нещо принципно ново ни позволява да коментираме едно. Обикновено в началната фаза на своето развитие всеки човек иска да създаде нещо чудовищно. Да хвърли бомбата, която да изуми света. И често пъти тази бомба изобщо не задейства. Или пък като задейства, то не е във времето, което Павел желая това. Ще трябва да се освоят техники и средства, с които практически уверено си служи. Ето защо аз ще приема по-нататък към тази тема. И нейното продължение от гледна точка какви подходи мога да използвам при търсещи, при синтез на търсещи решения. И ще започна моя разказ с следния пример. Никола Тесла работи от начало в лабораториите на Томас Алва Едисон. Едисон е създател на първата научно-патентска лаборатория в света. Вече пробил в голямата икономика Съединените щати, Едисон е с репутацията на човек без всяко образование, но гениален в своите способности и в крайна сметка се оказа на второ място в света по изобретателност след Джералд Лендонсън, отишъл си от Тесла в края на 9 век. Тесла е номер 3 като изобретател. Когато работил при Едисон, Тесла отбелязва. Той беше способен като ученичка да пренесе сламка след сламка от купата сено, която някой е загубил игла и в крайна сметка ще намери тази игла, защото ще пророби цялата купата сено. Малко знание, малко математика, каза Тесла. И той би бил наистина гений. Ние не можем да оспорваме думите нито на единия, нито на другия, защото те са се оказали по своя му непостижими за нашите критики или съжаление. Но прав е повече Тесла. Знанията, ако използваме неговия термин математиката, защото той се е занимавал с електротехника, а там чрез математика нищо не може да бъде обяснено. Затова той е използвал математичния практик. Тази област на знанието има много силна теоретична фундаментална база. В този случай, не минава много време след това, а това се развива в края на 19 век, в началото на 20 век, американски изследовател Том Дайк провел исторически експеримент. Том Дайк си харесал 13 копки. За всяка една направил къщичка, като кутия. Достъпът до твоето или изхода от твоето бил възпрепятстван от специално устройство като вратичка, което може да се задейства само в случай, ако бъде докоснат някакъв конец от механизъм, с който се задвижвала тази вратичка. Вкарани вътре в клетките, котките имали следното поведение. Най-интелигентната бързо се умявала да се ориентира, докосвала мишката, вратичката се отварила и тя излизала. По-интелигентните котки се нуждаят повече време, но и след това, където очаквал и констатирал, че някои от животинките излизали далеч след като първият успешно се справя с задачата. При повторно провеждане на експеримента, а след това многократно повторение, се оказва, че животните все по-интензивно решават и все по-успешно решават тази задача. И все по-бързо, докато дадем нататък,
въртичката не представлява никакъв проблем за тях. Той най-ти се дава вълнува, защото Шелдън, че открил интелигентността на животното, а оттам и интелигентността на човека. Но се оказало, че неговата публикация на тази тема била отколко опровергана, да, наченки на мисловен процес при животните има, но те нямат човешкия комплекс. Това те нямат. Защо го нямат? Защото не е необходимо. Да ти беше видите по-нататък. Системата на чан Дагър за происходът, която вероятно има и място за критика, но и основания да приемеме големи части от нея. Алън Уилсън във втората половина на 20 век, новозеландски учен в институт Калифорния, открива нов стимул за развитието на човешкия мозък. Осъзнатата човешка дейност води до видимо подобряване или промяна в качествата на всичко това, което човекът като физическо тяло и като интелект може да развива. Тази система се оказва невярна, непълноценна и е останала в познанието като метод на пробите и грешките. Но е включително в едно. Възможно е задача. Нека условно да тръгнем от тук. Ако даден индивид решава задачата, той е на 360 градуса на свое разположение в едно условно плоско пространство да тръгне навсякъде. Тръгва ли навсякъде? Ни най-малко. Човек се води от своя вектор на инертността. Той винаги по силата на алгоритъма за самопрограмиране на личността, за който вече говорихме, нека да го получим още веднъж, е полезно. Да тръгва не на всяка вектор, а само точно определени направления. Тръгва ли? Той ще си позволи да се отклонява, вляво, дясно, условно, но движейки се в един конус. Извън този конус ни уговори и излиза. Е, ето сега може да кажем спецификата на женския мозък. Този конус е отворен, широк. При мъжете този конус е затворен, тесен. И може да стигне голяма момчина. Колко полезно е, когато се работи, в екипата има и женски мозък, и мъжки мозък. Обхватът ще бъде по-голям. Жените са по-склонни на нови гледни точки, излизащи извън тестен конус. Правят се опити да се потърси решение и стъпки, които позволяват да се върви напред, да се връщаме назад, да пробваме на нови направления и в този конус и може да попадем на решение, както тук е показано. Първо, второ, трето, четвърто, може да има и други. Но не знаем какво има извън това поле и сега се прехвърля на фантастично решение, ТП. А може да има и други. Значими силни решения. Ето за това метода на пробите грешките е за хубав. Проблемът е, че в нашата страна трепето и вълнованието не почива на такива принципи, а е изградено основно върху демотивания, не перспективен метод на пробите и грешките. И човешкият ум се оставя да се лута, правейки множество опити и примери за самия Едисон. Когато е създавал лампата с нажежаема нишка, той е изпробвал 5000 материала. 5000
различни по произход материали, включително овърлен косъм от брадата на сътрудник в лабораторията, описано в литературата. При създаването на алкалния акумулатор, същия Тесла прави около 50 000 експеримента. Кой в днешно време ще ви позволи и изобщо да се занимавате с това, без да ви изрита още на следващия ден от своята регенерация? Сега главата е в рамките на фантастично кратки срокове да се справим с това. Следователно, методът на пробите и методите ще се окаже негоден. Е, добре. А какво да си пожелаем тогава? Ето какво. След като един човек не е в състояние да се справи с цялото поле на търсене, успехът идва в годините след Втората световна война. Една голяма рекламна фирма на Съединените щати настъпват процеси на объркване и неефективност. Решенията на фирмата, които до този момент намирали много добро пазарно пласиране, станали ние търсене. Поканили професор Алекс Осбърн, който консенцира се по отделение на психологията и приложението на токсистите подходи при решаване на специфични проблеми. Той присъствал на работата на творческия екип във фирмата и след като работата приключила, той е приключил на фирмата следното. Да раздели екипа на две части. Едната част, той е предвидил да бъде посетена на генераторите на идеи. Хора, които умеят да излъчват идеи, не критикуват, въпреки че може да имат критични бележки, но са в състояние да генерират идеи при това всякакви, без всякакви ограничения. Втората категория е била на аналитиците, хората от типа на счетоводителите, които всичко калкулират, всичко оценяват, всичко преценяват, но те казват, че няма да приемат това решение. Да бъдат разделени по време и място. С което фирмата успяла и постигнала отново забележителен прогрес. Така започва прилагането на подхода брейнсторминг, мозъчна атака, при който очаква не само една личност, а даже 4 до 6. С цел да обхванат едно това поле и да прехвърлят топката волейболната, а волейбол на дисплича за всяка посока. Да си взаимодействат и съвместно да си сътрудничат и решават проблемите. Сега това е модел на поведение в целия свят. Тук продължава да няма такова обучение. Тук всеки е умен за себе си, тук всеки е корифей, който не признава никого. Готов е да се подиграва, да се смее. Вие видяли ли сте в тази страна чуденец, който направи опити да говори български и нашия студент му се хили? Няма такова нещо. А погледнете нашия си като отиди в чужбина, как той пък се представя, разбира се, изключение за това. Когато има продължен проблем, липсват всеки представи. Какви решения ще се окаже перспективно? Вие бихте могли да организирате мозъчна атака, като поканите личности да се събудят в определено място, с една процедура,
Чакай, да може да бъде повече от 20 минути. Могат да бъдат представители на всякакви специалности, без ограничения. Най-общия ви. Защото събирайки ви, на вашите ви трябват идеи. Как може да бъде решен даден проблем? Добре, би било предварително да запознаете тези участници с правилата, а те са прости. След като бъде дефиниран проблем, подлежащ на решаване, няма никакво ограничение кой какво предложение ще направи. Дали то ще бъде тривиално, познато, общо известно, и вече за нас това означава продукт, на мисленето в лявата част на нейронната мрежа, където приоритет има формалната логика. А също така фантастични, смешни, глупави, до безобразно идиотски решения. Продукт на въображението на фантазията. Често пъти тези решения се посрещат от широка аудитория с пристрастие, но вие сте изолирали тези глупаци, които се смеят на другите, вече те критикари, те не присъстват. Критика по никакъв случай, по никакъв повод, по никакъв начин не се препоръчва в пряк или в косен вид, под формата на сърбонична отметка, ама че си тъп, а пък аз колко съм умен, все малко ще видиш. Така работи целият свят. Приемат се всякакви предложения, без да се подлагат на анализ и критика. Не се аргументира защо предлагате дадена идея. Българите много обичат да обясняват защо мислят по определен начин. Вие ще бъдете от тази категория, граждани от страната си, които когато ги питат за идеи, ако има, ще ги лансирате без да мотивирате защо. Това вече е друг въпрос. Защо предлагате това? Така няма да усложняваме процедурите и взаимоотношенията между хората. Имате право да предложите във всеки момент, говорейки кратко, без да искате думата, без да вземате специално, направо да кажете това, което искате, под формата на оригинална ваша идея, хрумване, тя може да бъде и фантастична, може да бъде и тривиална, без аргументация, но може да бъде и продължение на идея, която някой друг вече е подхванал. Или това, което говорите, като членове в един такъв творчески екип, може да се възприема от останалата част на екипа и като реална информация, но защо не и като метафори. А като метафори най-често слушат ония неща, които са фантастични, не ги разбираме. Непонятно ми е защо изобщо става дума за това. Виждате, че ако примерно тази картина ни даде възможност да помислим нещо по нея, вие включате условно тук четири персонажа, всеки един с вето на идеалност. Следващия етап, обхващайки полето на търсене. Процедурата трябва да протече, например, в средния порядък. Не е необходимо да събудите интелектуалната инициатива на хората като начало. Съвременници са много чувствителни на тази тема и не желаят там да се манипулират, продукт второто трябва. Ето защо. Всеки иска да решава проблем, който е неотличен. Вие с предито ще свършите своята лична работа и тогава ще изпълните нещо, което някой друг ви е помолил или ви е възложил и много често няма да влагате кой знае какво усърдие, защото не е ваш проблем. Но за вашия проблем ви можете вероятно много старание и усилия.
целта е да се получат вериги от метафори и асоциации. Вериги от метафори и асоциации. И сега си представете, ако се съберете в един екип, колко плодотворна може да бъде тази процедура, защото другите ще кажат неща, които вие не сте и мислили. Няма съвременен екип, който да ни прилага тази вече не техника, а този стил на мислене и на комуникиране. Възможно е процедурата да бъде водена от самите участници в екипа. Въпрос ще бъде, ако не могат да съберат или не е възможно да бъдат събрани добри генератори на идеи, тогава какво да се прави? Да, това е не толкова много коректен казус като въпрос, а много често срещам, защото да съберете 3, 4, 5, 6 интелигентни хора в едно и също време, на едно и също място, често пъти се оказва непостижимо. Има такива случаи, но обикновено всеки е ангажиран с нещо. Тогава ще имате готовността да правите следното нещо. Мозъчна атака и индивидуално, самичък. Но вече с тази подготовка, която ние тук получаваме, с готовността на един и същ човек да играе ролите на останали други, аз мога да се вместя кожата на друг. И ако това е моя вектор и нервност, а сега стане дума за участници, и да просто да мисля, като че ми векторът и нервност е насочен нататък. Аз самия да мисля, като че ми векторът и нервност е насочен нататък. Или, ако ще е ето на самолет. Когато аз знае, каква ментална, мисловна роля трябва да изиграе, напълно възможно е да се вместя и да разиграе този спектакъл самичък, а това вече означава безгранично да фантазирам, да си спомням за познати решения, да вземам аналози, да ги трансформирам. И тъй като няма да много взаимодействие от други хора, никой ще трябва да си помогна да чета материали, книги и други. И всичко, което ми хрумне, записвам на един лист. Пишете просто на един лист. Означете къде започва нова мисъл. И запишете я, не търсете никакъв порядък. Тъй както ви хрумнат идеите, сега, по-късно, в следващите часове и мигове. И ще видите колко по-голяма ще бъде ефективността ви. Не оценявайте и не се съблазнявайте да отхвърляте идеи, защото ги считате за несъвместими с сериозното, с професионално. Няма никаква гаранция каква идея, каква съдба може да има. Два примера. Първият ще ни покаже какъв е смисълът от мозъчната атака. Ваши колеги от предходни дипломи са генерирали идеи на тема за какво може да послужи едно камърче. Ето ви малко и техните предложения. Съпротивление в електрическа верига. Еталон за дължина, като разменна единица, жетон за хазартни игри, като хладно оръжие, предмет на изкуство, като картина, за спортна игра, футбол за фокус, като приспевателно средство, броене на габърчета, за музикален инструмент, тема на разговор, габърчето вчера, днес и утре, за събеседник, за приманска, като ос, за маркировка, азбука за слепи, означаване на култури,
за надпис, за диверсии, мръсно на противника и така нататък, и така нататък. В този опис са обхванати 65 идеи. Ето един пример от протокол на синептично заседание, проведено в НАСА. НАСА работи много с една техника, наречена синептика. Обединяване на несъвместими обекти и понятия. Както на мозъчната атака, така коефициентът на полезно действие на самата синептика е нисък. Тоест, мозъчната атака не ви гарантира на 100% успех. В никакъв случай. Ако е неуспешна, тя се повтаря, потретва и така нататък. Но НАСА работи се изключително с синептика, създадена от Уилям Гордън. И тук, на ниво вече професионалисти, бих желал да чуете как мислят и действат те. Протоколът е записан от самия Уилям Гордън, автор на метода, който е участвал в тази процедура специално. Водещият синектичното заседание покарва колегите си да дадат пълна свобода на фантазията да се види как би работила следната задача, а тя е създаване на сигурно и бързо действаща закупчатка за космонавтски костюм, която да осигурява херметичност при работа с токсични тари при високи температури и налягане. И с инициали са дали имената на участници. Гет. Е, добре. Нека сега непреднамерено да погледнем към цялата тази бърканица. Да видим, ако щете, ненормална гледна точка. Съвършено ново пространство със своя особена гледна точка. Те. Да си представим, че веднага, щом ви се поиска да заключите костюма, то моментално се заключава, подчинявайте се на вашето желание. Г. Желанието би довело до това, че е. Добре. Значи, изпълнение на желанието, детска мечта, достатъчно да ви се поиска, то да се заключе и невидими микроби, работещи дърна, ще се скърсне своите лапички на хода и яко ще го притегне. Ето как изглежда този протокол и крайното решение, до което те стигна. При синептиката е характерно това, че работа обучавани умове. Вие не можете да участвате в такава процедура. Не сте подготвени. Подготовката трае до година и половина. В този режим участниците работят няколко години, след което излизат от екипите, тъй като интензивността е огромна. Там ежедневно се провеждат процедури как да бъдат решавани задачи. Ако искате да разберете какъв тип хора са, погледнете Discovery Channel, там където има рубриката Myth. Бастърс, разбиването на митове. Там работят перфектни умове. И вижте какви фантастични задачи си поставят те. Никой не е дефинирал като обществена потребност и задача да се решава. Но решавайки ги, те опровергават някои митове, други потвърждават и правят нови предположения, нови открития, които след това се използват. Така, например, за дълго коментираната тема, били ли са американците до Луната, за което има сериозни разминавания, много различни хипотези и упреци, разбиращите митове по свой начин доказват, че това събитие се е състояло. Но в преса доминират много възражения, но като изслушате и разбиващите митове, вие ще дадете право, че и тяхната логика е напълно самостоятелна, както и противоположна. Да погледнем сега тази картинка тук. Това е едно схематично изображение, което ни позволява да добием представа за функцията, как функционира този прибор. И от какви структурни елементи е изграден той. В
Това ще бъде вече крачка, която ще продължи и на следващата сбирка. Как да създаваме умни, функционално структурни решения, а не примитивни и първични. Като включим двете алтернативи и традиционните представи, и това, което логиката не, а фантазията и въображението ни подсказва. Можем да мислим от какви процеси е изградена функцията, можем да мислим от какви структурни елементи е изградено цялото. И по този повод ще опишем няколко интересни процеси. Град Киото, в Япония, има една градина наречена Ганчи. Аз ще използвам думите на маркиз Ди Грис. Трудвайте колкото искате вашите съмнения и инсинуации. Те не могат да стигнат до върха на моето презрение. Маркиз Ди Грис. Не Байгами обаче. Древен мъдрец, монах, сътвори тази градина като една площадка с размери 10 на 30 на метър, нещо подобно на съвременно баскетболно игрище. Но е така. Той е обреден от 3 страни със стени. Площадката е заслана с трошен камък, както и всички алеи към шинтоистските храмове са заслани с трошен камък. Ето пътеката, която довежда до това място. В тази част са поставени пейки, като на някакъв елементарен амфитеатър, където хората могат да сядат. Те наблюдават градината и сменят местата си, защото тази градина е изградена в последния начин. Те използват 15 камък, различни по форма и големина. Където и да застанете, вие ще виждате 14 камъка, един 15 камък ще се губи от поле зрението, няма да го виждате изобщо. А щом смените мястото си, пак ще виждате 14 камъка, но вече някакъв друг 15 камък, при това сте виждали, ще бъде скрит. Затова и не сме и японци. Следващ мотив. И 8 година в България се ражда принц Цвики, син на швейцарско семейство, баща търговец на текстилни продукти, по-скоро текстилни суровини. И точно по време на пребиваването в Варна, така е описано в книгата Кратка история на почти всичко, се е родил този човек, който е живял до 72-4 година. Не, това не е. Като 20 годишен той емигрира на Съединените щати, където това за края на живота си. Бил отвратителен човек. Изключително умнителен, враждебен, подъл, и много самоизтъкващ се. Бил физически много силен и обичал да демонстрира това, като правил лицеви опори на една ръка, навсякъде където може. Своя личен асистент заплашвал непрекъснато, че ще го убие, защото го упрекал, че е фашистски агент.
на любовта. Всички го мразят. Дълбоко, безостатъчно и с хъс. Затова говори следният епизод. Известно е, че проектът Манхатън, посредаването на първата атомна бомба, е ръководен от Роберт Опенхаймер. Велик учен лауреат на Нобелова награда. Много години след като Втората световна война приключила, на една конференция Опенхаймер изнесъл доклад по проблем, по който Цвики вече имал основополагащи идеи и публикации. Но Опенхаймер не го споменал. Сега да разберем защо. Защото не го познавал ли нищо подобно. Защото работили в един и същи институт, на един и същи етаж, един и същи коридор, съседни врати. Кой е Цвики? Откривател на супернова. Ако влезете в космонавтиката, ако влезете в космическите проблеми и структурата на Вселената, вие ще разберете какво означава супернова. Разсъждава от някои теориите на Нютон. В тези дни българи, български учени, лансира теорията си, че Айнщайн не е прав и че неговата теория на относителността вероятно за пореден път е обявена за нежизнена. Той се връща към идеята за етера. Но защо? Цвики е предвидил тъмната материя или тъмната енергия. Някой от вас чува ли сте този термин? Чува. Онова, което слепва цялата Вселена в едно. Защото силата на гравитацията е недостатъчна. Ако вземете модела на Слънчевата система и решите да гледате не картинки фалово, където нещата са изопачени, поради невъзможност да се спази, Земята ще се появи като грахово звънце, като грахово звънце ще се появи и Нептун, но на 300 метра една от друга. А Плутон като грахово звънце на 1500 метра. И въпросът на Цвики е откъде гравитация? Тя би не била само няколко грама. Има нещо друго, което прави Вселената холистична. Тя е когато вече използва. На свой ред този учен изследвал зависимостта светлина, спектър и светимост на небесните тела, където е известно, че има един диагонал, ето този наречен главна последователност. Небесните тела се зараждат тук и в живота си мигрират, за да умрат тук някъде надолу. В тази зона се намират червените гиганти, някога нашето Слънце, което изразходва ядрената си енергия и термоядрените процеси секнат, ще се превръща в червен гигант, който ще се раздува като огромен огнен балон, поглъщайки орбитите на Меркурий и на Венера, стигайки практически и до нашата Земя, което не вещае нищо друго, това е неизбежно, но то ще става след милиони и милиарди години. Но е неизбежно. Като наблюдава структурата на ето тази картина, наречена диаграма на Херцшпрунг и Ръсъл. Ето го Ръсъл. Двама учени, които независимо един от друг са систематизирали тази диаграма, която сега в астронавтиката е фундаментална. Това не е картинка. По това хората си я учат. Той всеки разсъждавал, че вероятно ще има
Е, малко до тази диаграма, които тук са празни, но дали е така, и той предвидел съществуването на неутронна звезда. Те са идентифицирани по-късно като пулсари, бързо въртящи се с огромна, с бясна скорост по собствената си ос. След това той продължил своите изследвания и пренесъл тази картина върху изследването на полето на търсене, нещо, с което ще се занимаем в по-съкратен вид по време на практическата работа утре. А във връзка с това ще имате и една задача, тъй като този стил на мислене е доминантен в съвремето, но не е в българските университети. Категорично не е. Аз писах 1984 година. Обосновка. Какво трябва да се промени във висшето образование? Радвам се, че сега, годината е 2012, като водещ автор, книгата излезе за висшето образование, погледното за обратно виждане на економиката на знанието. Продължавайте като кундуджи. И ще си бъдете кундуджи. Това е една реплика, родила се на бял свят. В началото на 19 век, когато в 1805 година, руските офицери дворяни правят възстание, октябриско възстание, октябриско възстание. То е покушение от царизма. Генералът Топчен, прокурорът, висшият прокурор на царя, когато съдил тези офицери и ги изпратили всичките на заточение, се обърнал към тях с фраза, изречена 10 години след като е свършила Великата френска революция. 1794 година, с думите, е какво господа в Париж, за да не чиите, искаха да станат крале, а вие дворяните искате да станете зързалачии. Погледнете историята на Русия, за да видите тъжна и поучителна такава каквато е, и мислете, че всяко общество само крои бъдещето си. И в това в съвремя е необходимо много знание. Иначе си обреча, ти си обреча. И по повод на това, че много си въобразявате, ще ви разкажа още един епизод, описан от Кафка в негова книга. Един бюргер посетил едно министерство. Портерът не го пуснал. Бюргерът, като възпитан гражданин, си отишъл. Ако беше на нашия, ще се прекрекне веднага. Явил се втори път, пак не го пуснал. Трети, четвърти и така нататък, докато най-накрая бюргерът, дълбоко разочарован, при поредното си появяване попитал портера. Защо не ме пускате? А портера му отвърнал. Вие не разбрахте ли, че аз съм поставен тук, за да не ви пусна. Вие сами забивате тапа в прохода към своето бъдеще. Това ще го разберете. Някой от вас вече го знае, че е така. Няма да имате бъдеще, за което имате пък основание да се надявате. Отпушете тези проходи към бъдещето си. Друг шанс нямаме. Това не е лична нападка. Това е картина, за която целият свят говори сега. И проявете малко повече възпочивост и хъс за живот и знание. В Швейцария има институт в град Цюрих. Институт по морфология и носи името на Фридрих Цвейке. В България няма такова нещо. И там се обучават хора от целия свят. От това се печели. Аз очаквах, че нашата страна ще може да превърне образователната си система в място, където да идват хора от целия свят. И да се печели от това. Стратегия много проста.
Какво правят силните икономики? Продават образователна услуга. А ние съсипваме своята. А хората, намиращи се вътре в нея, спомагат тяхното да потъват. Безсмислено.